Дари си 5-звездно спа изживяване в комфорта на собствения си дом. Това върхово постижение в масажните технологии е най-добрият ни луксозен модел до сега. Емблематичното за Rexton високо качество в този масажен стол е съчетано с невиждани до сега иновации, които издигат масажа в терапия за всички сетива. Масажирате не един, а цели два отделни масажни механизма за реалистичен 4D масаж едновременно на цялото тяло. Избираш между 40 различни автоматични програми с интелигентна технология, която напасва интензитета на масажа към твоите лични потребности точно в този момент. Вградената магнитна терапия и ионизаторът на въздуха ти носят повишен тонус и грижа за енергийният баланс, докато сензори следят жизнените ти показатели в реално време. За да бъде релаксацията съвършена, се наслаждаваш и на функция за ароматерапия и Bluetooth музикална система. Каним те да опиташ лично това преживяване в шоурума ни в София.